Да кажа от ваше име добър вечер на госпожа Бонка Василева. Добре дошли. Добре заварили. Добър вечер. Радвам се да ви видя. Общински съветник в Столичния общински съвет от групата на Продължаваме промяната, Демократична България, Спаси София. Точно така. Госпожо Василева, чудя се откъде да започнем, но тъй като все пак лятото е период, в който ние предпочитаме да има повече спектакли, концерти на открито, с един доста, как да се нарека, да го нарека некултурен дебат, протекоха разговорите за културния календар на столицата. Точно така. 3 часа крясъци, викове, истерия в Столичен общински съвет за точката при обсъждането на точка, която в предишни общински съвети се е приемала абсолютно безропотно. Нали? Каквото се предложи, това се гласува, това къде се променя. Къде се изпълнахте? Къде... вижте, господин Колев, има един голям проблем, наречен... Знаете ли какво най-много се вбесяват опозицията в момента в София? Ми от спирането на поръчки. Няколко дни преди това господин Васил Терзиев преди самите избори обяви, че спират 23 поръчки, обществени поръчки за много сериозни суми и инфраструктурни проекти. Спират се, защото самите поръчки, приодите на самите поръчки са открити дефекти и пороци, които определено той няма как да сложи подписа си. И именно това спиране на колегите от опозицията ги изнерви до степен на атомен взрив. И ето, всичко, което след това се прави, то бива, как да ви кажа, това нещо се използва, напух се прави, за да се стопира, за да се бламира, за да няма развитие, за да се създаде един момент на изнудване, в което този момент на изнудване и на шантаж, нали, за да се опитат някои неща да се върнат. Именно такъв, такъв елемент на шантаж с обяснението няма прозрачност, няма публичност, ще се харчат 500 000 публични средства. Айде да си кажем, ГЕРБ кога са давали въобще каквато идея било публичност, нали, на как ще се харчат средствата, за да може сега те така, абсолютно истерично да използват едни клишета, за да бламират и да правят абсолютно, да бият спирачката на всеки, безспорно решение за София. Много ми беше интересно, че бяха разделени на няколко раздела, но най-интересните бяха стратегически събития и значими събития в културния календар, за които колко лева се гласува общо? Имаме увеличение над 1 000 000 за културния календар. Сериозно увеличение, което наистина съществува. Тук големия проблем, който беше, е, че част, вие знаете, че ние тръгнахме с едно забавене и за да не се провали културния календар на София. Част от предложенията се гласуваха в предишен общински съвет и след това, нали, трябваше да се гласува в цялост всичките, нали, предложения, които се правят. Тук естествено възникна големия дебат, големия спор, 3-часов, който беше абсолютно, недобър за слушане, гледане и въобще за отразяване. Да, календарните събития са много, които трябва да бъдат финансирани. Нямаме време изброяваме, да. Но много критикуваха Столичния общински съвет за това разрешение за прайда, който трябва да се проведе в деня на шествието за семейството. Да. Вижте, това е нещо, което София винаги е давала това разрешение. Нека не навлизаме, знаете ли кое е ужасното именно за тази тема? Че тя покри избори се политизира и не може да се вземат обективните. И после се забравя. Значи ние покри избори всеки вади от едната и от другата страна се вадят доводи в едната и в другата посока и след това ние забравяме после тази тема въобще да я обсъждаме и въобще защото това не е прайд на както, нали, повечето имат някакъв страх. Нали? Това е прайд за свободата, за това да бъдеш различен, за това да бъдеш... Че този план и календар е хаотичен и неясен и те за това са спорили. Те обвинения винаги могат да дадат в този. Аз не знам, някой път имало ли е такова обсъждане на въобще на някакви събития. Може би е имало, но не е отразено и афиширано и не е дадено никаква гласност. Просто това е взривоопасните ситуации идват именно когато икономическите потоци спрат. В момента, в който спрат икономическите потоци и по някакъв начин действията в тази, нали, посока нещо се наруши,
стават неконструктивна опозиция. Преди да дойдете, потърсих информация и разбрах, че този календар е прият с 46 гласа за, което е... Огромно. Да. Огромна сериозна подкрепа. Да. Така, разбира се. Защото имаше и голяма част от колегите не бяха, нали, след 3 часа дебат. Имаш, да, някои се тръгват, други си имат важни, неотложни ангажименти. Да кажем няколко думи за това решение на вас. За патриарха. Големия проблем на България, на държавата. Между другото се оказа, че наистина е проблем. Проблем на държавата може би това решение, защото именно изтеклите генерални планове за организация... Не за патриарха, колегия, за патриархи активни. Регулирането на тази регулация, която ние предложихме и която реално се осъществи след колко години, 8 години забвение. Реално изтеклият генерален план за организация на движението е много сериозен проблем. Не само в София, във всички други населени места, защото всяка една нова организация, която се предложи, нов начин на движението или някаква промяна, тя може да бъде обжалвана. Вие нали си давате сметка от 2017 година? Да. Какво може да се случи? Тоест всички промени да бъдат, те са незаконни реално на базата на това решение. И то, между другото, решението не е връщане на старите правила, нали, на старата организация на движението, а реално спиране. Абсолютно това е една заложена бомба от 2017 година. Ето сега избухва бомбата и ще настане абсолютен хаос. Вас окончателно потвърди, че трябва да се прекрати новата организация на движението. Изпълнението. Прекратяване на изпълнението. Тя е почти завършена. Тоест, ние не говорим за връщане, ако някой, нали, има такъв тълкователен елемент в решението на вас. И какво ще стане с всичко това, което бе... Ще си остане така. Просто няма да може да се довърши. Аз не виждам как по друг начин, какво ще... Да, все пак Столичния общински съвет няма ли да потърси отговорност на тези хора, които... Ама то не е незаконно. Имам предвид, че незаконното решение е взето на базата на това, че реално имаме един изтекъл за цяла София. Т.е. всичките взети решения от 17-та година на сам промени по някакъв начин на регулации на движението, реално всъщност са незаконни. Съда прекратява действието от тук. Абсолютно. Аз как да го тълкувам? Ние значи трябва да вземем да върнем всички решения, които са на базата, нали, на предишни, нали, и да отворим кутията на Пандора и да наслагваме проблема още повече и просто още повече. Просто да кажем на зрителите, няма да продължи реорганизацията от това движение от тук. Остават. Нататък. Да. Спира проекта. Това е. Това е. Как се отрази обаче така този закон за хазарта, за който сме говорили с вас? Това е тема, която нали, и аз персонално и колегите от формацията, която представлявам Демократи за силна България активно. Да. Ние винаги сме работили по тази тема и имаме ангажимент. Нали, въобще сме активни. Ами и сложно се отрази. Да ви кажа честно, ние бяхме на две работни групи с архитект Здравков. В момента се прави картиране на тези рекламни билбордите, нали? Рекламни елементи, върху които може да се поставя съответно реклама на игрални зали, нали? С естествено отстояние, с проценти, в които може да бъдат поставени в градска среда. Но тук идва един голям проблем, че реално тълкованието на определени части в новия закон, нали, който и частта за хазарта, за рекламата на хазарт, има много, как да кажа, много тълкователни елементи, които естествено ще предизвикат, ако не се, как да кажа, не се отрегулират, могат да предизвикат тълкуване в една или друга посока и да паднат в съда някои решения, които Столична община ще вземе. Между другото, ние също трябва да се помисли, защото от това, което виждахме, особено в първа и втора зона в София, общо взето няма да има никъде рекламни такива нали, пана върху билборди, върху които да се рекламира. Но големия проблем е, че пък там, където ги има, нали, ти отстоянията, ако мериш най-прекия път, пешеходен път от самия елемент, нали, билборда до съответно детска градина, училище или подобни нали, институции, които са работят с деца, ми визуално те могат да стоят нали, на много по-малко от 300 метра. На 300 метра ли беше, да. А
по пътя, нали, да са... Тоест, има много неясноти в този нов... Неясно е и нещо друго. На 300, на отстояние 300 метра от учебни заведения, но това са и места, където се провеждат курсове за шофьорни. Факт, обаче ето тук сега въпросът е, че ние идваме с тълкуването общински, частни, регистрирани, да, нерегистрирани социални домове за деца, нали, с услуги, нали, които се за личностно развитие, ясли, които са, има и частни ясли, има частни училища, нали, това са въпроси, които трябва също да бъдат уточнени. И по-интересното е, че между другото за тези отстояния и за измерването, вие знаете, може би и зрителите не знаят, има специална наредба. Аз съм проследила това, тази наредба, тя се прие, нейните промени се приеха 2021 година, тогава, когато беше скандала с Васил Бошков и с лотарията, с промените, които бяха. Ами да ви кажа честно, новите промени, които са в наредбата, по начина, по който се измерват отстоянието от игралните зали до съответно училищата, е много по-либерална с новите промени. Ние даваме едно предимство от 100, около 100 метра на именно тези игрални зали. Имаме сега сигнали, между другото, и информация за две училища. Едното е в Подуяне, между другото, училище, което е приело дарение именно най-вероятно от такава зала, за да си смени централния вход, откъдето да влизат учениците, за да може да отговаря на именно тази наредба. И сега? Просто има нова организация. Да. Откъде се влиза? Ето за какво става дума. Аз имам един сигнал, който съм го и подала, за една изтрита пешеходна пътека на Мария Луиза, за да се узакони едно казино, игрална зала. Изтрита пешеходна пътека за точно 2 дни. На Мария Луиза. Централна улица. Значи, вие разбирате колко агресивен бизнес, колко агресивно желание, защото знаете, че основният доход на този тип бизнес е през рекламата, нали, вкарването на нови клиенти, които да участват. Също така, сега започнем една проверка на всички частни общински собствености в, например, в пазарите, в актива на пазарите, дали те пък не преотдават, нали, съответно на игрални зали. Това не, че не е законово, но да търсиме варианти общината да не става съучастник в този, как да кажа, бизнес, нали, бизнес, който реално носи щета, нали, на подрастващото поколение. Това е една кауза, която ще продължиме. Ще видим докъде може да... колко бързо ще може да се реализира, защото това е налагане на информация, на точни адреси, на точно изчистване, нали, къде се намира прикартирането, нали, на самите обекти, за да видим София. Да, в разгара обаче на летния сезон, искам да ви попитам, как ще улесните и какво ще направи Столичен общински съвет за по-лесен достъп на софиянци до Витоша? Не само софиянци, и гостите. Това е проблема, свържените линии. Ние го дискутираме години наред. Добре, кажете как да се реши този проблем. Не знам, вие сте... Да, ние сме факт. Ето, имаш един Цунцванг, който реално е наследен проблем, който реално няма лесно решение да кажеш, прекъсваме договора, имаме ново тълкуване, съответно на взаимоотношенията. Това е един проблем, който... Откъде тръгва проблема? От едно решение на Общинския съвет, от едно решение на Слапи да го продаде, от едни хора, които години наред си затваряха очите за тези проблеми, които са с достъпа на Витоша през лифтовете, нали? Ето ти един екологичен начин за достъп до Витоша. Затваряли си ги на своени проблеми. До сега се занимавахме с проблемите за изборите месеци наред. Крайно време е да се помисли за проблемите на софиянци, на хората, които живеят, защото те имат нужда от почивка. Тези лифтове колко години стоят? И те, ето, много години стоят проблемите. Те са неработещи. Един след друг окапват и сега, когато официално стана ясно, че няма лифтове, се търсят вариантите, в които, нали, да се, как да кажа, да се намери изход от цялото положение. Тук комплексния подход ще бъде на господин Васил Терзиев. Ще потърси решението. Какво стана с лифта до хижа Алеко? Имаше някакви там промени в движението, нещо... До хижа Алеко? Да. Аз има един малък лифт, който така или иначе имаше информация, че е заработил. Но дали работил, не съм проследила тази информация. Излезна, защото вижте, за спирането информацията, което също е, как да кажа, прецедент, ние разбрахме от една медия.
Това не е официална информация, която идва пусната до Столична община по официалния ред, нали, на този, тази концесия, която е дадена. Ти нямаш официална информация за това спрял ли е, не е ли спрял, за да може да предприемеш някакви документални... Ама така е, защото ето липсват и комуникации. Не може вие като Столичен общински съвет да научавате от медиите за сериозен проблем. Той първо трябва да дойде при вас. Този проблем, вижте, този проблем ние го знаехме през кмета ни на Витоша, да, който имаше информация, че едно от основните движещи там двигател, една от частта, която задвижва самия лифт, е със сериозна повреда и така или иначе изисква. Извинявайте, колко години тая повреда? Много години. Ето, много години. Да. Това не е проблем, който сега е наследен. Ние години наред алармираме, че това ще се случи и то се случи. Защото, знаете ли, там интересите в Витоша бяха, докато имаше евентуална амбицията да се построи нещо мегаломанско. В момента, да, в който се разбра, че там няма да се строи, всичко остана, защото тази услуга не е рентабилна до такава степен на концесионера, че той да може да влага средства и да я направи достъпна за софиянци. Имаше желание да се направят втора линия, имаше желание за застрояване, имаше желание за урбанизиране. В момента, в който се разбра, че там ще остане диво непокътнато, нали, рязко интереса в развитието, нали, на Витоша и достъпността, нали, Витоша спря. И най-виновни са, между другото, ако обърнем и върнем, кои са най-виновни? По времето на господин Бойко Борисов, който нека да отговори защо така се е случило, и госпожа Фандъкова, която тогава е взела решението и тя е била в истинския, нали, как да кажа, виновник за това състояние. Защото много е лесно. Те управляват, бягат сега в парламента, скрити в парламента и казват, ами ето Васил Терзиев да реши един проблем, който не е решен 18 години. Ето не става толкова лесно. Обаче вие се обявихте и против нещо, което засяга всеки един от нас. Кое? Джоба ни по-скоро, поскъпването на водата. Да, така е факт. Аз самата, да, между другото, като персонално водя защото битка с... Защото това поскъпване може би води само до високи печалби на концесионерите. Ами води до високи печалби и нека да обяснят предишното управление, защо бързаха толкова да се подпише тази... този концесионен договор с 8 години и половина. Да. Еми удължението, четвъртото споразумение с 8 години и половина удължението, което се подписа. И знаете ли кой го разписа? Не. Заместник кмет Албена Атанасова. Да. Не го разписа госпожа Фандъкова. Аз го видях качено в регистъра на концесиите и мога да ви кажа, че е скандално. Няколко дни преди да се обявят избори и всичко да започне, това споразумение беше разписано. Карано в Общинския съвет за гласуване от група трима общински съветника, въпреки че ролята на кмета е да вкара такъв тип искане, нали, към Общинския съвет, за да си потърси подкрепата. И съответно разписано от Албена Атанасова, която изпълнявала временно, нали, е изпълнявала тази длъжност. Знаете, че госпожа Атанасова отговаряше за социалните въпроси. Ама тук не ви ли намирисва малко на корпоративни интереси? Намирисва ми на това, че намирисва ми на това, че в крайна сметка те предопределиха ангажимента на София 8 години и половина с Веолия по един начин. Те го предопределиха, като знаеха, че естествено ще дойде. Госпожа Фандъкова много добре знаеше, че тя няма да бъде, самата тя беше заявила, че няма да бъде кандидат за кмет, нали, в състезанието за София. Ако една община не държи в ръцете си водата, електроенергията... Да, става сложно и ние сме зависими. И ето сега това 22% поскъпване, което реално се обявява, за което, нали, имат претенции Софийска. 22% водата, не знам колко процента. Ама не, само да довърша, тока, само да ви кажа. При 22%, което го обявяват сега в момента, нека да помислим. Ние реално нямаме бизнес план. Реално имаме едно, как да кажа, набързо така подписано споразумение, подзор, нали, диктат. Вместо да се остави на новия кмет, да вземе това решение, все пак да седне с тези големи, как да кажа, ключови за София, нали, концесионери като Веолия, да се разговарят, да се потърсят пресечните точки. Те предопределиха предварително. И сега ние как да влияеме, дали ще има под някаква форма на цената, как да влияеме на тези, изключително важни теми. Когато вече ти имаш едно споразумение, което до 2034 година ти си вързан и те си с гарантирана процент печалба. Така е, но аз... Договори, които са подписани и които имат... Между другото, договор за Витоша, знаете ли колко странички? 3, 4, 5 странички. Договор. А сегашните концесии са
клаузи и всичко в интерес основно на концесионера, не толкова в интерес на столична община. Да ви кажа и нещо друго. Ето, повишаваме цената на водата в София, може би ще стигне до повишаване цената на събирането на отпадъците на буклука. Това също е неминуемо да се случи. Топлофикация. Това като се събере, става един невероятен процент от заплатите на хората. Ами вижте, повишават се, за съжаление, когато лошо се управляват определени ресурси, се стига до тук. Защото нали, за топлофикация... Вие за това сте коректив? Да, ама то не може да стане с магическа пръчка. Ето сега вие виждате какъв отпор е в топлофикация. Сегашният изпълнителен директор, той си подаде оставката. Ами защото го разкрихме с неговия семеен бизнес. Фирмите, които реално обслужват до голяма степен обвързаности, взаимоотношения и то абсолютно скандални. И естествено, техните, между другото, сега предстои на 6 дружества, ключово важни дружества за столична община, с изтекли мандати управителните им органи. Така че предстоят да се подготвят конкурси, не да се прави по някакъв начин договорка, през конкурси, през това да са публични тези конкурси, през това общността да има натиск това да стане публично и да се явят професионалисти, които да ги управляват добре, защото говориме за топофикация, говориме за 4-те транспортни центъра за градска мобилност, автотранспорт, електротранспорт, метрополитен и Софинвест. Това са ключови предприятия за София. Госпожо Василева, времето ни изтече. Много мразя да казвам тази дума, но разговорът ми беше много интересен, затова искам да го продължим най-скоро време. Ще се радвам наистина на покана. Благодаря ви, вие казахте доста интересни неща. Дано зрителите да са доволни. Бонка Василева, общински съветник в Столичния общински съвет, представител на политическа партия на обединението ППДБ и Спаси София. Самата тя е представител на Демократична България. На ДСБ? Конкретно в частта Демократична България, точно така. Много сложно стана, затова го казах по-кратко. Да. Благодаря ви. И аз ви много, благодаря. Госпожо Василева. Приятна вечер. Благодаря.